Доктор Станимир Хасърджиев е мой гост тази вечер. Той е председател на Националната пациентска организация. Добре дошъл. Чухте от какво са се оплаквали най-много хората? Ами, за огромно мое съжаление, чувам от какво се оплакват най-много хората в продължение на последните няколко години. Това, което прави впечатление в статистиката, изнесена от Министерството на здравеопазването, е, че се запазва една тенденция на всеобщо недоволство на хората. Най-вече от качеството на медицинските услуги, отношението към тях в лечебното заведение, липсата на каквато и да е било информация към пациента относно тяхната терапия, лечение, всевъзможните начини за това да бъдат изнудвани пациентите. И това са неща, които се запазват и ние добре си ги знаем, предполагам и всеки човек, който се е сблъсквал по някакъв начин с здравната система през последните години. Като се каже, че не са доволни от качеството, какво имат предвид, например, че в болницата обстановката е мизерна, ами вижте, храната е лоша или че не са лекувани както трябва? Качеството на медицинските услуги е, то е съвкупност от много фактори. То е някакъв комплекс. Точно така. По света качеството ясно е дефинирано и то най-вече от съответните здравни институции и съответните лекарски организации и съсловия, които поставят стандарти. Те казват от това как трябва да изглежда една клиника, в която се лекуват дадени заболявания, през това какъв медицински персонал трябва да има, през това как посрещаш пациента, как се отнасяш към него, по какъв начин му представяш информацията, как точно го лекуваш и как точно удостоверяваш постигнатите резултати. Тук в България много от тези елементи просто липсват. Първо, защото няма кой да следи наистина и да налага такива стандарти и да следи за тяхното спазване. Знаете какво се случва, опитаха се да въведат някакви стандарти, тия стандарти бяха преди всичко пожелателни, вътре липсва като че ли конкретика, която ясно да задължава доктора, медицинския персонал или лечебното заведение по какъв начин да се отнасят към пациента. И когато който и да било тези елементи остане просто така в пространството, без да има кой да следи, да санкционира и да повишава това качество, нещата стигат до тази ситуация. Въпросът е, че изглежда напълно нормално, когато човек закъса със здравето, да кажем, и тръгне по болници, не дай си Боже, но всички сме потенциални точно пациенти. Така. Той да се чувства недоволен, по принцип. И понеже тази система, нали, непрекъснато говорим как е недофинансирана, как е една бездънна каца, в която се наливат огромни пари, обаче нищо не се променя, нищо не се случва. Въпросът е дали пациентите и ние всички сме наясно какво точно искаме да се случи с тази система. Бих ви поправил. Наистина здравеопазването е много скъпо. И то е скъпо по цял свят. Но тук в България, за съжаление, парите, които ние отделяме, колкото и много да ни се струват те, а те са в размер на около 3 милиарда лева, което е около 1,5 милиарда евро, са крайно недостатъчни. Че бихме могли да отделяме повече и колкото повече, толкова по-добре, това е ясно. Това е едно на ръка. Второ, нашата система, тук в едно някои от управниците и особено финансистите са много прави, нашата система е много нереформирана. Давам много прост пример. В България вече скоро ще има близо 400 болници. Разбирате ли, че това е огромна цифра болници за нашата бедна държава, в която ние не отделяме почти никакви пари за здравно осигуряване. Около 20 лева е здравната осигуровка, минималната, която българите плащат. В една Австрия, например, където живеят 10 милиона души, малко повече отколкото българите, там има само 30 болници. С тези 30 болници... Значи в България има 400, точно така, в Австрия има 30. Толкова ли сме богати ние, че да издържаме 400 болници и всяка една от тези 400 болници се бие за същите тези малко пари? И въпрос на политика е. Кметовете по места, като допуснат да им се затвори болница. Това е проблем. Познайте дали ще бъдат избрани. Спомняте си, през тази година имаше протести, села, цели градове се вдигаха, пък политици яхваха вълната на тия разпри хората там. Хората ги е страх, някой трябва да нормално им обясни. Е да ги е страх. Нормално е да ги е страх. Нормално е да ги е страх и някой трябва да им обясни защо тази болница в техния град не е необходима, тя дори може да бъде вредна. Се наложи алинейката за късняване. За това става въпрос. Защото в България няма нито спешна авиация, такава, която да може да обслужва населението, особено в труднодостъпни райони, за да ги извозва максимално бързо до най-близките големи центрове. Медицината става все по-сложна, все по-скъпа. Вие за 3 минути начертахте рецепт. Ами, рецептата закриват обаче... Закриват се 400 болници. Рецептата е трудна. Не, ами 370 болници се закриват.
и се инвестират много, пари в много политици знаят тази рецепта, но за съжаление до този момент липсва като че ли политическа смелост да се направи тази реформа. Липсва знанията това някой да обясни на хората защо е по-добре те да имат една добра болница в техния регион, отколкото 30, които никаква работа не вършат в техния регион. Така че това са изключително важни неща. Това е процес, в който и дискусия, в която цялото ни общество трябва да участва. Няма политик или политическа партия, която сама да може да осъществи такава реформа, но тя е крайно необходима. Няма да имаме добро здравеопазване, колкото и пари да наливаме в него, въпреки че са необходими. Многократно е необходимо да се увеличи бюджета на нашето здравеопазване. Но това здравеопазване няма да стане по-добро, ако продължаваме по този начин да стимулираме всякакви болници, да не говорим... Те, за да оцеляват самите болници... Точно така. Оттам нататък те почват да... Те са мотивирани да... Там е другия да проблем. Лъжат системата. В България да се надлъгват системата. Преди години българските болници се превърнаха в търговски дружества. Това на практика означава, че те по нищо не се отличават от една квартална гаражна бакалия, в която също се прави търговия. Така както бакалията се стреми да продава нещо на добри цени и да не фалира, по същия начин една болница го прави. Това не е редно. Дори в Съединените щати, които се сочат като една от системите, които са най-комерциално ориентирани, където всичко струва много пари и така нататък, едва 15% от лечебните заведения са търговски дружества. Всички останали лечебни заведения нямат право да разпределят печалба. Всичката печалба там се реинвестира в нова апаратура, в оборудване, в обучение на персонала, в повишаване на качеството и така нататък. Тук в България целият модел е много сбъркан и за съжаление от това страдат хората. Ай, вие виждате ли изобщо някаква светлина от гледна точка на това модела да бъде обърна? Виждам. Не на парче да закриеме болницата в Тутракан или на парче не знам, няма да се получи. На парче категорично няма да се получи. Тук наистина е необходима много сериозна дискусия, в която да участват хората, да участват гражданите, за да могат и те да допренесат за развитието на този модел. Защото и ние като граждани трябва да преценим кое е по-добре като нас. Да се чувстваме така относително добре, докато сме здрави и плащаме едва 8% от нашия доход под формата на здравна осигуровка, но след това, когато ни се наложи да влезем в болница, да трябва да изкарваме огромни пари под всякакви форми. Вие много добре знаете. Пък доплащане, избор на екип, пък избираш си възглавница, пък си избираш иглата, пък ножицата и така нататък. През това да стигнеш в аптеката, точно така. През това да минеш през аптеката и да установиш, че държавата или не заплаща твоето лекарство и то не се покрива здравноосигурителната си система, или ти трябва да доплатиш 1000 лева на месец от тук нататък до края на живота си. Това ли искаме? Или искаме да вървим към подобряване на нашата система и към това да се генерират повече средства и тези средства обаче да се управляват правилно. Защото и сега всички знаем, че с малкото пари, които имаме, въпреки това злоупотреби стават. А здравната каса? Една ли да е или да са повече? О, ми това е много така проблем, който наистина отново изисква дискусия. България е малка държава. Ние тук сме 7 милиона население, от които около 2-2,5 милиона плащат здравни осигуровки. Останалите би трябвало държавата да ги осигурява. И в момента нашата здравна каса, наскоро излезе един анализ, направен по един европейски проект, нашата здравна каса има прекалено раздут щат. Значи това е една огромна администрация, която имаме и тя се издържа от нашите вноски. Ако се направи конкуренция на тази каса, направим конкуренция на тази каса, означава поне още една такава администрация да издържаме. Означава парите да се разделят на две между двете каси по някакъв начин. Това ако са държавни обаче. Ами, знаете ли, в здравната каса държавни пари практически няма, там са парите на гражданите. Друг е въпросът, че нашите управници си позволяват от тия пари да ползват за държавни нужди. Здравна каса се управлява и контролира административно ами, от държавата. Това е доста... държавна. Да, прав сте, че до голяма степен, понеже бюджетът на здравната каса се гласува от парламента, това е така. Но, от друга страна, здравната каса има надзорен съвет. В този надзорен съвет 4 са представителите на държавата, 5 са представителите на обществото. Там са синдикати, работодатели и пациентски организации. Нещо, което се случи през последните няколко години. Така че управлението на здравната каса, поне на хартия, би следвало да е обществено. Тоест 5 човека общество, 4 човека държава. На практика нещата са различни, защото понякога парламента гласува бюджет не такъв, какъвто ни се иска на всички. Защото държавата продължава да отказва да заплаща в пълен размер здравните вноски на всички, които тя осигурява. Това са пенсионерите, това са учениците, това са децата, това са хората с увреждания, които по закон държавата трябва да заплаща тяхното здравно осигуряване. За съжаление, тя заплаща едва половина
половината от минималната вноска, т.е. 2-4%. От това, което казвате, разбирам, че не сте привърженик на идеята да има още здравни каси. Не бих казал, напротив, трябва да се обсъди дали да е допълнително, защото това е един вариант, да има допълнително здравно осигуряване, което, както знаете, през тази година беше променен и закона и сега вече това е застраховане. Но истинска конкуренция между две или три здравни каси много трудно би могла да се постигне в България. Доколкото ми е известно, някои държави, например Чехия, в момента от три здравни каси, които бяха абсолютно наравни начала и се конкурираха помежду си. Те и чехите имат големи драми с здравеопазване. Имат, но техният бюджет за здравеопазване е 10 милиарда евро. А нашия 1,5, нали разбирате, че изходното ниво, от което ние тръгваме, е много-много ниско. И докато нашите управници продължават да смятат, че с тези абсолютно минимални средства ние можем да направим здравеопазване, това е просто невъзможно. И трябва да се знае, че всяка стотинка, която отива в здравеопазването, тя не е в бездънната яма. Тя е инвестиция в здравето на хората. Всяка стотинка, похарчена за скъпо лекарство или за скъпа терапия в хубава и добре оборудвана болница, в крайна сметка води до здрави хора, които по-дълго работят, по-дълго плащат данъци и които правят икономиката на тази държава. За съжаление, никой не осъзнава този факт и продължаваме да генерираме все по-болни и болни хора и все по-застаряваща нация. Нека тук сложим точка, ще следим темата. Вие сте сладкодумен и говорите убедително. Дано да се чува, дано да има кой да слуша. Да. Благодаря ви, пожелавам успех.